Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов. Здравейте, добре дошли. Вие вчера пускахте крути мерки срещу циганската престъпност, заради което ви поканих с няколко конкретни идеи, но преди това прочетох, че русенската ви организация ви издига кандидатурата за президент. Ще се кандидатирате ли? Вижте, това е нормално. Ние имаме конгрес на 17 април и сега тъкат конференциите за избор на делегати, номиниране на членове на ръководни органи и така нататък. Аз мисля, че много рано да се говори. Първото нещо, което е, аз винаги съм казвал, че Патриотичния фронт трябва да излезе с обща кандидатура. А това беше следващия ми въпрос. Не е необходимо... Говорили ли сте с Валери Симеонов за това? Ами няколко пъти съм поставил въпроса по това да разговаряме за президентските избори. Този разговор предстои. Но смятам, че Патриотичния фронт трябва да има обща кандидатура. Пък ако ще тя да е трети, четвърти, пети човек, мисля, че има достатъчно хора. Имате ли нагласа да се кандидатирате за президент? Един политически лидер. А Божидар Димитров да е кандидатура на Патриотичния фронт? Примерно казвам. Има други лица, които също могат да бъдат обсъдени. Няма ограничение. Стига да отговаря на определени критерии. В рамките на, така да кажем, управляващото мнозинство с ГЕРБ, с реформаторите. Хайде, за АБВ няма да ви питам. Както виждате, там няма разговори по тази тема. Има мълчание, което малко на тези президентски избори е малко необичайно. Така че може да кажем, че няма новина от страна на ВМРО. Да, има номинация, нормално е. Но не изключвате варианти и вие да се явите, нали? Нищо не трябва да бъде изключено. Добре. Сега, периодично обаче избухвате срещу циганската престъпност. Вчера изпратихте едни огромни имейли, в които имате 10 мерки, които настоявате, смятате, че държавата много е закъсняла. Даже, ако не се лъжа, вие казвате, тя съзнателно бави 10 години решаването на този проблем. Какво ви хрумна вчера? Какво се случи, та вчера отново избухнахте срещу циганите? Вчера, всъщност, онзи ден, поредният случай, когато един възрастен човек, 83-годишният Борис Пасов от Видинско, беше пребит. Отиват да го ограбят двама, един от които е многократно задържан, арестуван за изнасилвания, за побои, за грабежи. Двама рецидивисти отиват, цигани, пребиват го, намират някакви смешни 30 лева и го пребиват като куче. 83-годишен човек. Нали, отиваш, открадваш му парите, добре, щупиш му прозореца да влезеш, добре, но да прибиеш беззащитен човек. И това е практика вече последните 10-12 години се случва в много региони на България. Особено Видинско, Монтанско, Плевенско, това е буквално ежедневие в малките населени села. А защо смятате, че държавата и въобще управляващите съзнателно не иска да реши? Защото държавата не прави нищо. Първо... Сега няма ненормална държава да е заинтересована да и прибиват възрастните хора. Няма ненормални държави, но има ненормални политици. И има липса на държавници, които мислят за държавата и за интересите на гражданите. Няма друго обяснение. В началото, помните, дори когато полицаи се намесваха по-радикално и употребяваха сила, полицаите бяха уволнявани, наказвани, само и само да се угоди на някакви псевди правозащитници, да не би някой в Брюксел да ни се разсърди, да не би да ни порицаят, че нарушаваме правата на човека. И аз задавам въпроса. Защо мислиме за правата на престъпниците, а не мислиме за правата на жертвите? Този човечец сигурно има поне 40 години трудов стаж. И държавата го е наказала с една мизерна пенсия. В това село едва ли има и нормално здравеопазване. И на всичкото отгоре ти не му защитаваш последните годинки или дни от живота, в които той иска да живее поне спокойно. Бедно, но спокойно. И това е ежедневие. И затова казвам, че трябва да се пристъпи радикално. И я кажете, какво значи радикално? Сега ще ви кажа. Те са 7 мерките, не са 10. И другото нещо, което аз съм ги предлагал няколко пъти, поне последната една година, а по тая тема за битовата престъпност ние от ВМРО говорим години наред. Значи, първото нещо, което е, трябва да се засили полицейското присъствие в малките населени места. Няма полицаи. Ще ви кажа. Няма достатъчно хора. Да, защо казват, че няма? Ами нямало пари. Това не е оправдание. Второ, ами много от полицаите сме изпратили на границата. Това е вярно. Това е вярно, но това може да бъде коригирано. Аз още преди една година казах как може да го коригираме. Когато към гранична полиция бъдат привлечени още 500 човека, гранична полиция, които да пазят границата, и когато в гранична полиция на граждански договори могат да бъдат привлечени пенсионирани военни или полицаи. Но това са пак допълнително средства, нали разбирате? Да, само че не е това да изпратиш един полицай от Видин, да го командироваш на турската граница.
Та му тече заплатата, в същото време плащаш командировъчни, плащаш храна, плащаш спане. Това са ни 24 милиона на година, които се губят. А в същото време в негова район, с който той, примерно в Видинско, е полицай, в негово отсъствие или в отсъствието на него и още други колеги, които ги няма и са на границата, се развилнява престъпността. Могат да се направят нещата. Когато едно правителство извади тази тема като приоритет и започне да се бори с сериозни средства, има решение. Второто нещо, което е, могат да се ангажират хора по бивши полицаи, бивши военни, по програмите за време на трудова заетост и да бъдат разположени в селата, в които се извършват подобни престъпления. Местни хора, говоря. Но имаше такава практика по времето на правителството Орешарски. Но тя по стар български обичай беше партизирана и опорочена. Назначението на тези хора, които да подпомагат охраната на обществения ред и опазване на реколтата, беше извършено от кметовете и от областните управители. Беше превърнато в хранилка, сигурно. Беше превърнато в хранилка на съпартийци, които да работят за изборите. Аз предлагам тези хора, те са няколко хиляди човека, които могат да бъдат ангажирани, да бъдат назначавани от областни дирекции на полицията. По тези програми те да бъдат определени от областните дирекции на полицията в съответната област, тъй като те си познават най-добре контингента, кой се е пенсионирал, кога, какви качества има и така нататък. Третото нещо, което е. Тези доброволчески отряди мен много ме впечатлиха. Това не е ли някакви такива бригади за наказателни акции? Те няма ли да се превърнат в страшилище за хората? Третото нещо, което предлагаме, е точно възстановяване на тези доброволни отряди за подпомагане на полицията. Те подпомагат полицията и работят под нейно ръководство, а не са събрали се хора с по една тояга или с по една пушка да правят каквото си искат. Първо, ако това нещо се приеме, ти определяш критерии какви могат да са тези хора. Възраст, образование, ако искаш, чисто криминално минало, липса на антиобществени прояви, могат да бъдат подбрани. Това са хора, които подпомагат местния районен инспектор, кмета на селото, които в месеците, когато най-така са активни битовите престъпници, могат да подпомагат органите на реда. Това е някаква мярка. Третото нещо, което е разширяване на четвъртото, по-точно разширяване на обхвата на неизбежната отбрана. Сега по закон, вие може да употребявате сила и оръжие, ако ви нападнат непосредствено в вашето жилище. Пише в закона, ако престъпника или престъпниците влязат с злом и употребят сила. Добре, ами ако влязат в двора ти и започнат да ти крадат колата, те не са ти в непосредствения дом, в жилището. Ти нямаш право да реагираш. Само, че това не е ли опасна игра, господин Каракачанов? Защото ето ние с вас се познавам. Аз мога да ви поканя в дома, а всъщност да не ви харесвам. И да решиш да ви застрелям под предлог, че вие сте нахлули в дома ми. Ако някой реши да застрелва някой... Много опасна игра е това. Ако някой реши да застрелва някой, едва ли ще разиграя този ефтин сценарий. Ела ми на гости, пък ще гръмна през прозореца. Нали? Просто е малко несериозно. Абе, не изкушвайте. Всякакви откачалки има и всичко може да се случи. Видяхме, че има откачалки и в Лясковец, и на други места откачалки има и то въоръжени. Аз не говоря да раздаваме оръжие на всеки, който иска. Да, и всеки, който реши да гръмне някой, който му е влязал от двора. Той може човека да се объркал, може нещо, да е поискал друго. Не. Да се обърка и да ти влезе в гаража, да ти изважда колата, някак си малко странно объркване. Да влезе да ти открадне кравата, е малко е странно това объркване и в края на краищата ще си носи отговорността. Тук говоря за хора, които имат право по закон да имат собствено оръжие. Не говоря да се раздава. Ако имат право по закон? Много хора имат. Тези възрастни хора, сега не е ли опасно на 90 годишен човек или на 80 годишен човек да му дадеш? Само, че този 80 годишен човек има деца. Има син, сигурно внуци. И при първия случай, може би при втория случай, те ще отидат да му помогнат. И знаеки, че могат да стрелят дори във въздуха, и това е превантивно. Ако самия престъпник знае, че когато влезе с намерението да пребие някой, може да го очаква и куршум, той ще се замисли дали да си рискува живота. Има го и този психологически момент. Аз говоря за комплекс от мерки. Петото нещо, което. Завишаване на наказанията за престъпления срещу възрастни и беззащитни хора. Значи, когато ти отидеш, изнасилиш 80 годишна жена или прибиеш този 83 годишен човек, да го тълкуваш това като престъпление от някакъв общ характер. В смисъл само, че е нападнал мен. Защо не нападнат мен, примерно? Нападат възрастния човек. Трябва да има по-високо наказание за това. Това също е мярка. Това ще го предложите ли в парламент? Ще го предложа, аз казвам какво. Имате инициатива законодателна като депутат. Естествено, ще го предложиме. Така, шестото нещо, което е. Бързо производство за подобни престъпления. Дежурни съдилища и бързо производство в рамките на тези 72 часа, а защо не в рамките на тези 24 часа, в случая в Видин.
с господин Спасов, който е пребития възрастен човек. Престъпници са задържани почти веднага. Те си признават. Един е освободен, другият е задържан. В рамките на 24 часа при арестувани извършители, при самопризнание, т.е. полицията си е свършила работата, прокуратурата повдига обвинението, дежурният съд му издава присъдата, това може да се случи, айде да не в 24 часа, но за 48 или 72 часа, тези докато си отлежават тези 72 часа, получават присъда. И тази присъда да бъде излежавана в трудови общежития, в които ще добиват и трудови навици. Има да се правят диги под Дунава, има магистрали да се правят. Нека се трудят и да придобиват трудови навици, да видят, че не е лесно да изкарваш парите, които ти така с такава леснота крадеш и пребивайки възрастен човек. По-нататък, премахване на така нареченото малозначително престъпление. Към момента никой не търси сметка на един такъв престъпник, този дето го хванаха във Видин. Има множество такива, малозначителни. Ми откраднал нещо за 100 лева, за 200 лева, за 300 лева. Той знае, че е безнаказан. И така има хора, които имат по 2, и то са хиляди хора такива, които имат по 10, 15 и 20 подобни престъпления. Да, те са малозначителни за вас и за мен. Да ни открадна 100, 200 лева, ще го преживееме. Но когато един 183 годишен човек му откраднеш нещо на стойност 100 лева, не ти го обричаш на мизерия. Един възрастен човек, като му откраднеш последните две кокошки или последната кравичка, или му откраднеш бурканите от мазето, ти го обричаш на мизерия. Той така или иначе взема едни 150-60 лева мизерна пенсия. Така че това малозначително деяние трябва да бъде премахнато и без значение дали е за 100 лева, да, отиваш в трудовото общежитие и си отработваш престъпление. Добре, за това ви разбрах, обаче днес имате също много важна среща. Имахте с вице-премьера Калфин, той дойде в парламента и се срещна с вас заради демографската катастрофа, в която е изпаднала страната. Сега обаче вие наистина ли сте казали, че различната плодовитост при жените от различните етнически общности е заплаха за националната сигурност? Не, не съм казал такова нещо. Така се ви казах, цитира. Не знам кой ме е цитирал. Казах, че ако говорим за демографска криза и погледнем състоянието в България, демографската криза или демографската катастрофа касае българския етнос. Защото при циганския етнос няма демографска криза. Там има бейби бум. Тъй като ние имаме една доста наивна социална система, която стимулира безразборната раждаемост. И то в хора, които раждат деца, не за да се грижат за тях, а също вземат социални помощи заради тях. Отидете в много гета и ще видите. 6, 7, 8 деца. Циганката се води неумъжена, т.е. тя е самотна многодетна майка. Въпреки, че всичките са от един и същи мъж и тя живее с него, но няма граждански брак. Самотна многодетна майка. За всички тези деца ти вземаш детски. Вземаш пари като самотна многодетна майка, вземаш пари като трайно безработна. Какъв ти стимул да работиш? В същото време тези деца, гледа ги по вашата телевизия, дали беше края на миналата седмица, щъкат голи в циганската махала. Това нормално ли е? Другото нещо, което е, отивате и виждате в една циганска махала, всички деца са болни от астма. Те са инвалидизирани. Те получават пари за такива тежки заболявания. В другото село всички са от епилепсия. Е, добре, не е ли ясно, че когато при 7 милиона население имаш 900 хиляди граждани, които получават пари за някаква форма на инвалидност, те са заблудили системата и получават така пари за сметка на действително болните хора, което не е справедливо. Само ще ви дам пример. 90-та година, когато България е 9 милиона, има 150 хиляди инвалидизирани. 150. При 7 милиона граждани в момента, те са 900 хиляди. Добре, всички тези неща са видни. И е нормално държавата да стимулира неръждаемостта в гетата, където тези деца не се изпращат от родителите им на училище, където една 13-14 годишна девойка ражда деца, тя самата не е завършила образование и превръщайки се в една люпилня, тя няма как да се усъвършенства в живота и да си намери работа. Тя ръчи само социални помощи. Ние не можем да сегрегираме тези хора, някакви закони срещу циганите, които били раждали. Как ще стане това? Не казвам да сегрегираме никой. Аз казвам и винаги съм го казвал да стимулирам. И казвам така. Всички български граждани, без разлика на нищо, до две деца, аз съм сигурен, че и вие не сте получавали детски, аз не съм получавал, защото сме се водили хора с висок доход. Добре, да, аз плащам данъци. Аз съм си направил труда да уча. Съпругата ми също. След това да работиме. Постигнали сме някакъв стандарт, тогава беше 240 лева на глава на член от семейството. Това са страхотни пари. Нали, много големи пари бяха. Уж. Аз не съм получавал за моето дете детски.
Само че в гетото, без образование, без трудови навици, без желание дори да се развиваш, получаваш. Смятам, че не е справедливо за това. И какво да им отнемете? Предлагам, искате да им отнемете правото да получават детски даваме... на тези хора? Не, казвам така. Те поне раждат, ние не раждаме. Те раждат, защото по този начин се прехранват. Само че тези деца, които раждат и ги остават голи и боси, неграмотни, те отиват след това на магистралата, проституират, някои отиват, пребиват и такива възрастни хора. Те просто стават неинтегрирани в обществото. И затова предлагам нещо много просто. Въвеждаме, към финала сме така, че въвеждаме двудетния семейен модел. Всички български граждани, без изключение, получават, всички български семейства, без изключение, получават детски за до две деца. От две деца нагоре. Детски и други помощи получават само семейства, чието родители са завършили средно образование. По този начин ще стимулираме, ако щете дори и циганите, да завършат образование, за да могат да бъдат нормални родители. Когато ти на 14 годишна възраст си станала майка за втори път, извинявам се, нито ти ще получиш някакво нормално образование и шанс в живота, нито тези деца, които ще народиш. Какво каза Калфин? Ами това беше един разговор, на който ние си предложихме идеите. Там имаше много други интересни идеи за програми, чрез които за програми за трайно заселване на етнически българи от Украина, от Молдова, от други бивши републики на Съветския съюз, които са етнически българи, говорят български, православни християни, славяни, които лесно могат да се интегрират. Въобще демографската криза е в основата на всички проблеми, защото ние говорим за икономика. Аз ви питам, вие бихте ли отишли да си инвестирате парите? Ако сте германец, американец, французин, холандец, без значение, искате да инвестирате, да направите някакво модерно производство. Да, да, обаче ми кажете, има цели региони в България, в които ти не можеш да намериш квалифицирана работна ръка. Просто я няма, тя е навън. Финално изречение. Така че демографската криза и в основата е и на икономическата ни икономическите ни проблеми. С това изречение съм напълно съгласна, защото демографската катастрофа просто наистина застрашава обществото. Благодаря. Много кратки реклами. Следва разговор с бившия министър на образованието, професор Тодор Танев. Ще бъде любопитно. Изчакайте ни.